В общи линии това, което е най-важно, е първо да се разбере, че Израел от вече повече от 50 години държи по напълно нелегален начин западния бряг и контролира Газа и налага абсолютно нечовешко отношение към палестинското население там. Второ, че има разлика между ционизма, който в някакви по-ранни исторически етапи има и не е задължително крайно дясна идеология, има някакви разклонения на ционизма, които са почти леви, т.е. движението на кибуците и така нататък. Това е друго нещо. Но това, което представлява по-настоящен тази идеология, това е фашистка идеология. Тя е етнонационалистическо превъзходство. То е прокарвано от хора, които в всяка друга политическа обстановка щяха да бъдат етикетирани като фашисти. Начало с Нетаняху. Това няма никакво съмнение. Но пак поради такива рефлексите на гузността след Холокоста и на пропагандата се получава така, че да критикуваш израелската държава и ционизма като идеология се оказва антисемитско, макар че има предостатъчно евреи, които не са ционисти, които също критикуват и ционизма и специално еврейската държава. В един епизод на подкаста ЕРА ще говорим за събитията от последните месеци в Израел. Те започнаха на 7 октомври с атаката на Хамас срещу Израел, при която бяха убити близо 1300 израелци и около 240 души бяха взети за заложници. Наш гост е Филип, който често пише за зверствата в тази и други войни. Поканихме го, за да разберем по-добре събитията в региона и техния глобален контекст. Както и да му зададем неудобния въпрос, има ли спасение от тези зверства и какво трябва да направи човечеството, за да ги прекрати веднъж завинаги. Какво точно започна на 7 октомври и какво се случва? Вероятно най-важното, което трябва да се разбере, е, че нищо не е започнало на 7 октомври. Това е една трагедия, която се развива от над 70 години. От първото масово етническо прочистване на палестинците от Палестина през 1948 година при създаването на държавата Израел. По-голямата част от жителите на Газа са или бежанци, или наследници на бежанци. Първо, второ, трето поколение от палестинците го наричат катастрофата или нагба. От други територии в Израел. Да, от това, което се води същински Израел, в мнозинството си е бил населен с палестинци. Реално, тези хора са бежанци. Голямата част от поне половината от населението на Газа, което е над 2 милиона души, е родено в условията на блокада, започнало от през 2006 година. Това е, дълго го наричаха отворен затвор, но то е равно концентрационен лагер, огромен, защото хората, като кажеш, нали, затворно открито, се предполага, че все пак хората, които са вътре, са виновни за нещо. Те са виновни само защото са палестинци, защото са се родили там. Добре, като... И още преди войната условията за живот бяха чудовищни. Почти нямаше вода, имаше по 4 часа ток. На ден постоянно имаше бомбардировки, убийства. Тези хора не могат да пътуват, не могат да отидат при роднините си на западния бряг без специално разрешение, което обикновено не им се дава. На самия западен бряг огромна част от палестинското население живее в различни форми на военен режим, абсолютно безправно, постоянно подлагано на атаки и убийства както от израелската армия, така и от израелски заселници, които просто буквално ги гонят от земите им и се населват там с подкрепата на израелската държава и с просто липсата на каквото и действие от страна на международна общност и така нататък. Макар че според международното законодателство окупиращата сила има задължения. Нали, има международно право, което Израел абсолютно не спазва. Всеки опит да бъде поне символно порицан от ООН, да, САЩ налагат вето. Да.
Да, трябва да се разбере, че това е 7 октомври беше само един нов епизод от един ужас, който се развива поколение и поколение наред. Аз имам само два уточняващи въпроса. Първо, нали, чисто правно, Газа по някакъв начин е по-автономна от Западния бряг, така? На практика, пак според становището на ООН, тя е окупирана територия. На практика е след 2006 година, когато Хамас печелиха последните избори, които са провеждани в палестинската автономия. Да, Хамас установи власт там. Докато с помощта на Израел, палестинската власт, която се все по-малко бъде припознана от самите палестинци заради, честно казвам, колаборационистката си роля, остана на власт в Западния бряг. Но Израел с помощта на военния режим в Египет не само блокират границите, те държат гражданския регистър, те контролират въздушното пространство. Административно те управляват Газа всъщност. Прямо чрез гражданския регистър, нали? Ако си гражданин на Газа, се отчиташ в Израел. То обсада, но на практика е окупирана територия, в която да, Хамас има местната власт, но реално Газа е територия с повече хора от София, но по-малко от София. Почти два, от София град. Значи, представи си, над 2 милиона души, концентрирани в мисля, нещо сорта на 360 квадратни километра. София е почти 500 квадратни километра. И това е, тези хора не могат да пътуват, не могат нищо да правят. Едва му оцеляват и преди това. И преди това, което се случва в момента. Така, че... Другия въпрос беше, защото спомена думата концентрационен лагер. Аз не я чувам за първ път. Но видно, когато хората я чуят тази дума, обикновено се представят газови камери. Нали? Това е следващото. Но явно газови камери няма. Нали? Точно кое му е концентрационно лагерното? Това, че... друго. Да, първо в момента масовото изтребление чрез бомби абсолютно надминава дори темпа на изтребление от Втората световна война, наистина. Така че дали точно има газови камери или не, и еквивалентът е, че биват изстрелвани човешки същества напълно безобразно. И не, че е нещо, което не сме виждали много пъти дори през собствения си живот, камо ли нали, в историята, но начинът по който се случва не просто пред очите ни, може да го наблюдаваме наживо и се случва с пълното съучастие на всички тези сили, които на теория трябва да го предотвратяват това. Не просто мълчание, те активно се надяват Израел с оръжия. САЩ, цяла Западна Европа. Те продължават да подкрепят Израел. Разбира се, по всякакъв начин и то, въпреки ужаси, просто това, което се случва е абсолютно невъобразимо в момента. Над всички останали, цялото незачитане на цялото международно и хуманитарно законодателство, което е по принцип политиката на Израел. Но... Ти говориш нещо, аз чувам нещо. Това, което аз чух, е, че въпросния, айде няма да го наричаме геноцид, но прогонването на палестинците през 1948 година поставя началото на проблемите, така да го кажем. Нали? Нарочно меко се изразява. Оправдава ли това нещо според тебе действията на Хамас на 7 октомври? Морално дали го оправдава? Пак в целия контекст този въпрос звучи малко странно, защото от една страна, първо, всеки народ има право на съпротива. Дали това право включва убийство, отвличане на цивилни? Не, като цяло. Но пак мащаба, ако това, което направи Израел през последните два месеца, да прогони, буквално 2 милиона души са прогонени от домовете им, наблъскани в... То дори не са палаткови лагерите, нямат такова нещо. Изтребени са, вероятно вече са над 20 000 души, защото вече няма и кой как да броят мъртвите. Ако
Атаката на 7 октомври оправдава това, то как тези над 70 години убийства и терор. Да, т.е. ако си говорим за оправдание, нали, трябва да теглим някаква черта. Самото уравнение не е правилно, нали, но ако го приемем, то палестинците биха имали право на много по-ужасни неща. Сега, аз честно казвам, спестявам собственото си ние. Нали, нарочно така опитвам да задавам по-провокативни въпроси, така че да, един вид, понеже не мога да представя другата гледна точка, поне си представям те какво биха питали другите хора, които, да кажем, защитават Израел. Но съм забелязал, че политиката израелската често мери по някакъв начин живота на хората. Например, когато пуснаха заложниците сега в... нали, Хамас освободиха някакви заложници. Израелците освободиха някакви хора от, от затворите, в, които са затворени там, нали, в Израел. Някакви палестинци. Това, което аз чух като коментар, беше... нали, ние тук за един израелец освобождаваме, за един невинен гражданин освобождаваме 15 терориста, примерно. В този смисъл на мен ми се струва, че отношението на израелската държава към палестинците конкретно е доста подобно на отношението на нацистска Германия към еврейските жители на Германия през 30-те години, например. Те са... Просто там има един германец струва колкото много евреи, нали, е било тогава така. Това отношение не, дори не се вижда толкова от размяната на заложници, от изявленията на израелски общественици и политици, които говорят за човекоподобни животни, за хлебарки, които трябва да бъдат изтребени. Това, добре, те имат сега... абсолютно открит геноциден език в момента. След 7 октомври ли започна този език или преди това? Първо, преди това, но сега е абсолютно развихрен заедно с още по-лошо практиката това да се върши. А специално за заложниците, хората, които бяха освободени от израелските затвори палестинци, в огромната част също са заложници, те не са терористи. Хората, които бяха пуснати, в огромната си част нямаха дори повдигнати обвинения. Те са, по-голямата част от тях са непълнолетни или са били затворени като непълнолетни. И няма предвид някой 17 годишен човек с калашник, а 12-13 годишен момче, което е обвинено, че е хвърлило камък. Или 16 годишно момиче, което е публикувало в социалните мрежи палестинското знаме. Защото палестинското знаме също е криминализирано от военната окупация. Такива хора бяха пуснати. И паралелно с това пускане, Израел арестува още повече хора, отколкото пусна Западния брег. И те са буквално обвечени, тези хора, политически затворници. Тоест, ти чакай малко, че не разбрах. Тоест, не го знаех това. Те са пуснали примерно там, да кажем, ако е 1 към 15, пуснали са, да кажем, 3000 човека или 10 000 човека. Не, беше, пуснаха 200 и няколко човека. И са арестували още толкова, да, да, отделно, че има хиляди палестинци, които са арестувани без никакви обвинения, защото военната власт може да прави каквото си искате, нямат право на нормална защита, няма административно обвинение, седят си затвора. Огромната част от тези хора са много част, тях са били деца и тинейджери, които са отвлечени нереално. Така че това е размяна на заложници, не размяна на заложници срещу военнопленници. Добре, икономически как са стояли в годините нещата в Газа? Буквално тия хора какво работят? Как си обезпечават живота? Повечето хора са безработни, реално. Има една част от тях работят в работеха в агенцията на ОНЕ за бежанците, която реално поддържаше цяла Газа. Еми, до голяма степен да. Друга част работеха по някакви линии, спонсорирани от други арабски държави. Болници, училища, така нататък.
въпреки че управлява Хамас, на теория има служители на палестинската автономия, такива чисто административни служители, които живеят в Газа и работят там. Но като цяло по-голямата част от населението е безработна и живее в страшна мизерия. Има, разбира се, сред тия 2 милиона души имаше богати хора, сравнително, както има включително и по чисто криминални начини може да са. Сега, предвидно ли това, което казал, аз мисля, че на този въпрос отговорът стана ясен, но съм се записал да питам защо обръщаш повече внимание на израелските престъпления, а не толкова на престъпленията на Хамас. Пак говорим за мащаб и за контекст. Мащабът е несравним, дори ако приемам, че всичко е започнало на 7 октомври. Няма как да оправдаеш масово изтребление на деца с каквото и да се е случило. Просто няма как. Дори просто да забравим 70 години история, дошло от нищо това нападение. Дори така да е, това, което се случва, няма как да бъде оправдано. Аз не случайно споменах за фашистко отношение, защото това си мислех, гледайки така израелската пропаганда, там много се говори за изнасилванията и за някакви подобни престъпления, нали, които са по някакъв начин престъпления срещу душата на човека, нали, а не просто срещу физическото му съществуване. И имам чувство, че по този начин те оправдават такъв тип престъпления като бомбите, които са просто престъпления, срещу които просто убиват хора, нали, но някакси не ги убиват вътрешно. Да, това несъмнено е дори на някакъв оригинален способ на пропагандата. Да, това е... Отделно, че го има страшния цинизъм, че те всъщност отказват да представят каквито и доказателства, например за масово сексуално насилие, което тези неща се случват, аз не бих отричал, те ще се случили, но Израел просто отказва да представи каквито и доказателства, да допусне разследване за тези неща. Първоначалната цифра беше 1400 убити цивилни. Да. После намалиха с 200, защото се казва, че 200 от труповете всъщност са бойци на Хамас, които са били толкова обгорени от израелските ракети и танкове. Последно всъщност цивилните жертви бяха сведени до 900, защото останалите са били израелски военни. Пак тук не говорим за оправдание, нали? Като го каже човек така, звучи като оправдание, но е израелската пропаганда пуска, например в началото, пусна нещо за 40 убити бебета. Това беше по страниците на всички западни вестници, после се оказа пълна лъжа, напълно непотвърдено, просто... Тоест няма нито едно бебе? Има едно бебе убито на 7... Да. А същевременно те буквално избиват бебета. Те оставят бебетата недоносени в няколко болници в Газа да умрат, защото принуждават лекарите всички други да напуснат. И оставят тези бебета да умрат. И това е отделно десетките вече хиляди бебета и деца убити от бомби. Така че получава се някакъв пълен абсурд. Нали? Една лъжа или едно недоказано твърдение да се става оправдание за наистина многократно по-голямо престъпление. Аз се замислих за това, че престъпленията са от различен характер. Когато държавата тероризира, защото това е държавен терор, реално, което прави Израел, тя тероризира по начин, върху който има контрол, всъщност. Тоест, те могат да решат, примерно, точно тия бебета, които са в болница, могат да ги вземат, да ги занесат сигурно в израелски болници. Там или нещо може да се направи. В този смисъл, не знам дали е правилно или не на държавния терор да му се приписва повече, да му се търси повече отговорност, нали, отколкото на някакви такива изпълнени с омраза терористи, които са, нали, терористите от Хамас. Някой от тях просто личността му е така, нали, че ходи и прави изнасилвания, освен убийствата, примерно, или по някакъв начин, нали, е по-лош от останалите. И това исках, понеже ти наблюдаваш много конфликти, така пишеш за тях, това исках да те питам, има ли за тебе разлика между този тип тероризъм, който е
един вид от страна на пострадалите, т.е. на потиснатите, на по-слабите, и той е тероризъм, който упражняват държави като САЩ и Израел, или пак ще еш примерно като Русия, нали, в момента, че е популярна тема. Говорим си за изпълнени с омраза терористи и екстремисти, да. Нали, като говорим за Хамас, но израелската власт в момента и от много време насам, но в момента е от, в ръцете на абсолютно фанатизирани, крайно десни религиозни етнонационалисти. Тоест, които... те реално се мислят, че те са те... по-велики от целия остатък. Не, говорим, нали, за екстремизъм и за изпълнени хора с омраза. Те са такива. Идеологически всякак. Нали, те се борят за верско-етническо прочистване на своите защитени земи. Е... И не само говорят така. Те на практика го вършат. И добре, дори приемем Хамас като, нали, абсолютно олицетворение на безумния, нали, фантазийни терор. Израелските власти, които извършват това, заселниците, които отидват от други континенти, за да убиват и хора, да им ограбват земите, те какви са? Как те са по-добри? Така нататък. И това всичко... Явно те ни изнасилват, нали? Ами, всъщност... Пропагандата излиза, че е така... Сексуалното това, насилие е... срещу палестинци от страна на израелски военни и не само военни, също е много добре документирано. Пак говорим за контекст, не като за някакво оправдание, нали? Ако ще говорим за това, да говорим. И... Да... Отделно от това, че пак има огромно значение кой е в позицията на силата. Пак при цялото това нещо, може ли да кажеш, че хора, живеещи в положението, в което живеят палестинците, нямат право да се радикализират? Или това е нещо неочаквано? Или ако всички палестинци в Газа и не само и станат ни будисти, просто казваш, ни обичаме Израел, така нататък, това ще ги спаси ли по някакъв начин? Ими няма. ООП, вече не съществуващата на практика организация за служение на Палестина, в крайна сметка прие съществуването на Израел. Отказа се, прие потенциалната палестинска държава да е само в тези 20% от историческа Палестина, Западния бряг и Газа. И въпреки това, какво продължи, целият терор продължиха да им малко по малко да ги селват от тези земи, да ги унищожават физически и да не им... Общо за това етническото прочистване се... Да, т.е. признаването от страна на палестинците се е случило и то само е направило нещата по-лоши за тях. Добре, но... И пак за Хамас. Не бих казал, че изобщо те не са някакъв легитимна форма на палестинска съпротива, защото е някакси много надменно да кажеш това. Но пак в исторически контекст, крайна сметка, това, което първоначално дава началото на израелските въоръжени сили, са пак отново крайно десни и терористически организации, като Хагана и Иргун. Тоест, ако те могат да са в основата на Израел, можеш ли наистина да кажеш, че Хамас не може да е в основата на нещо, но Израел прекара десетилетия на военни интервенции, убийства, пропаганда, за да не позволи, за да унищожава светското политическо представителство на палестинците. Не е като да палестинците да са нямали напълно светски, не само военни, но и политически представители, които систематично са били унищожавани. Хамас е създаден по това начин. Да, това да кажа. Хамас, съществуването му, това, че той успя да се наложи в някаква степен от по-светските представители на Палестина, беше подпомагано съвсем съзнателно от Израел. Това не е, нали, някаква теория на конспирацията, това е разследвано, признавано, включително Нетаняху, покрай всички събития през последните два месеца, излезе информация как е нарочно позволявал катарски пари да влизат, за които се знае, че стигнат до Хамас, да влизат в Газа. И причината за това е, че за израелската десница и изобщо държава е много удобно да каже, ние нямаме с кого да говорим, защото тези са терористи.
Тоест, и те за това десетилетия наред буквално физически унищожават или подчиняват всичко, което прилича на легитимно политическо представителство на палестинците. Това се получава на края, на практика. Аз просто така се случи, че имам наблюдение директно върху хората, които са под влиянието на тази пропаганда израелската. Те стигат до там, че наистина гледат на палестинците като на животни, които са способни само на живот на социални помощи, изнасилвания на жени и убийства на бебета. И нали, когато той е, да го нарека, фашистки майндсет, да не знам там, когато успееш да го наложиш по този начин, реално ти превръщаш обществото точно като нещо, в нещо като нацистското общество в Германия, нали смисъл. И всъщност това е въпрос към те, въпреки че сигурно не звучи така, понеже сигурно си го виждал и другаде, мислиш ли, че има някакъв начин на противодействие на този процес, защото реално палестинците се превръщат в това, в което нали, израелците, т.е. израелските крайно десни фашисти, така да ги наречем, нали, искат да ги превърнат, те реално се превръщат в това и тяхното отношение наистина към израелците почва да става точно такова, че те само на това са готови. По този начин машината се завърта. Между другото, в България с националистическите партии може да даваме подобни примери, отношението им към ДПС, например. Машината се завърта, почват един друг да се подхранват и накрая се стига до някакви неразрешими проблеми по някакъв начин. Ти, като наблюдаваш толкова конфликти във времето, виждал ли си някъде решение, което да не завършва с геноцид, грубо казвам, с избиването на едните? Много теоретизирам. Дали е възможно или не. Истината е, че през особено последните няколко години просто живеем в свят, в който всичко се движи от закона, от правото на силата, и то в много по-голяма степен, отколкото е било преди дори в собствените ни животи. Буквално в седмица-две преди да започне тази война в Газа, Азербайджан прогони 100 000 арменци от Нагорни Карабах, след като една година и държа под обсада. Паралелно с пак през изминалата година, Ердоган, който ни позира като голям защитник на палестинците, човешките права. Той прави малко или много същото с кюрдите. И то не само в собствената си държава, но и в Сирия и в Ирак. Пак буквално в момента и в малко преди 7 октомври Турция проведе една кампания за унищожаване на цялата цивилна инфраструктура в каквото останало от Рожава. Тоест електространцини, водопречиствателни. Тоест това не е в територията, които те контролират. Не, това е в тази част от Сирия, която все още отделно, че те окупираха Африн и други части от Северна Сирия, където съвсем отдално прогониха. Те прогониха стотици хиляди кюрди оттам и заселват други хора. И това се случи отново при пълно мълчание, пълно одобрение. Но това, което се случва в момента в Газа, е толкова по-интензивно и брутално и създава реакция най-малкото в обществата. Първо в арабските общества, въпреки цинизма на властниците им, създава реакция в някои западни общества. Поне има, и то не само страна на голяма местна диаспора от палестинци и други араби, но изобщо от хора, и това ще пречупи нещо по един или друг начин. Но в цялата тази ситуация, в която сме в момента, не съм сигурен, че това може да роди нещо добро. Изходът САЩ сами по себе си много лесно могат да принудят Израел да спре това, което върши. Включително могат да принудят да се създаде най-после палестинска държава, която впрочем е призната от 2/3 от ООН, включително от България, но не от Израел, САЩ и Западна Европа. Та могат да го направят, но няма да го направят. И това единствения изход
който виждам. Единият е Израел да постигне това масово изтребление или етническо прочистване. Други да се, все пак да се стигне до по-голяма регионална война. Ако хората на власт в Египет, Йордания, Иран, Турция, така нататък, бъдат принудени от собствените си... Или не толкова собствените, но от действията на Израел, защото това, което съвсем вече открито прокарват израелските власти, е тези 2 милиона души да бъдат прогонени в в Египет най-вече, в Турция, отново в Йордания. И това е нещо, което вече може да предизвика много по-голяма реакция. И това ще е още повече. Това означава още повече смърт. Там вече има ядрени оръжия и така нататък. Та, не... Нещо хубаво. Да, не мога. Много е лесно решението, много лесно постижимо при наличие на политическа воля и не знам, инстинкт за самосъхранение, може би, но те липсват много очевидно. Аз имам въпрос обаче към двама ви. Кажете малко за историята на Израел. За създаването формалното на държава. Той е филм, знае се, че е по-добрил. То не е въпроса. Аз искам да чуя гледни точки, даже ако щеш, къде ще се срещнат и къде може да се разминат. Аз видях бележките, че имаш там нахвърлени някакви неща. Да чуем Филип, нали, какво може да каже за историята. Нещо, което вероятно не се разбира съвсем и води до честно обосновани обвинения за антисемитизъм, когато се критикува Израел, че първо има огромна разлика между политическата идеология на ционизма, която стои зад това държавно образование, и евреите като религиозна и етническа общност. В края на 19 век се ражда тази политическа идеология на ционизма като реакция на постоянните гонения и терора, на който периодично са подлагани евреите. Като най-просто казвам, тя се свежда до това, че евреите ще са сигурни в при създаване на собствена държава, в където е бил исторически Израел и където към този момент почти има много малко еврейско население. И то има набиле популярност, но никога не е била поне първоначално общо приета от абсолютно всички евреи по... и в Европа, и в Азия, и в САЩ. Но има, стимулира се емиграция към Палестина, но тя е сравнително слаба. До Втората световна война, където след Холокоста. Да, след Холокоста в голяма степен от гузност или по някакъв циничен начин довършване на прогонването на евреите, западния свят помага за създаването на тази държава. След това има поредица от войни, чрез които първо Израел се установява. След 67 година, нали, първо след 48 година успява да включително да прочисти етнически една значна част от Палестина. След 67 година войната окупира Западния бряг и Газа. И от тогава те се водят окупирани територии, макар че заедно с, например, голандските възвишения, които са на Сирия, ни части от Ливан, които стават след изтеглянето преди 20 години. Защото в опит да унищожи палестинската съпротива, за един дълъг период от време Израел окупира Южен Ливан, което пък като реакция създава Хизбула. Да. Така че Израел е много добър да създава собствените си демони. Да, в общи линии това, което е най-важно
е първо да се разбере, че Израел от вече повече от 50 години държи по напълно нелегален начин Западния бряг и контролира Газа и налага абсолютно нечовешко отношение към палестинското население там. Второ, че има разлика между ционизма, който в някакви по-ранни исторически етапи има и не е задължително крайно дясна идеология, има някакви разклонения на ционизма, които са почти леви, т.е. движението на кибуците и така нататък. Това е друго нещо. Но това, което представлява по-настоящен тази идеология, това е фашистка идеология. Тя е етнонационалистическо превъзходство. То е прокарвано от хора, които в всяка друга политическа обстановка щяха да бъдат етикетирани като фашисти. Начало с Натаняхо. Това няма никакво съмнение. Но пак поради такива рефлексите на гузността след Холокоста и на пропагандата се получава така, че да критикуваш израелската държава и ционизма като идеология се оказва антисемитско, макар че има предостатъчно евреи, които не са ционисти, които също критикуват и ционизма и специално еврейската държава. Поне по света има такива и в самия Израел има, макар че в текущата ситуация те са рязко намалели и без особена възможност да се изявяват по някакъв начин. Процеса на създаване... Това беше въпрос. Само уточняваш въпрос. Да. Запомни си мисълта. Каква е била и е ролята на Съединените щати в процеса на създаването на израелската държава и до сега? Къде е техния интерес там и как се е развивал съвсем накратко през годините? В съвсем самото начало създаването на Израел има подкрепата не само на Западна Европа и на САЩ, но и много солидна подкрепа от страна на Сталин и Съветски съюз. Това трябва да се отбележи съвсем самото начало. Като тогава логиката на Сталин е, че тъй като арабските властници в целия арабски свят са зависими към този момент от САЩ, че чрез подкрепата си за Израел ще получи някакъв начин да присъства в региона. Реално обаче се оказва друго. Съвсем скоро политическите процеси и заради войните, и заради революции, преврати и така нататък в Близкия изток, нека си обръщат нещата. Съветския съюз се оказва съюзник на голяма част от арабските държави, а САЩ, където първо трябва да знаем, че една голяма част от хората, живещи в Израел, израелците са преселници от не само от Европа, но от Северна Америка. Особено в момента, но и тогава. Аз в момента има много от бившия Съветски съюз, но това е съвсем друга история. Има едни кампании, които застимулират още по време на Съветски съюз евреи да емигрират в Израел, което създава още повече конфликти, но това всъщност не е важно в случая. Но за САЩ Байдън, като по-млад, има много популярно видео от една негова реч в Конгрес, където той казва, ако Израел не съществуваше, ние трябваше да го измислим. Те са, въпреки така, топлите си отношения с много арабски държави, те са винаги са много несигурни, дори с Саудитска Арабия, които, нали, теория са им много подчинени. Така че Израел е един начин да присъстват, да оказват огромно влияние, този насочен пистолет, ако щеш, в Близкия изток. Първо от чисто така много цинична реалполитическа гледна точка, да, Израел е много удобен за САЩ, като дори когато ужасно неудобен, както е в момента, но има такава стойност. Отделно от това, го има, че то се е превърнал в идеологическа и политическа кауза и така константа не само в десницата, нали, републиканската партия, но и за
до голяма степен демократите. И то не само защото има много избиратели евреи, по-скоро избирателите проционисти в САЩ не са задължително евреи. Има примерно християните евангелисти, които са много солидна част от избирателите на Тръмп. И не само те. Така че има чисто и вътрешно политически аспект и чисто идеологически аспект. Дори ако щеш по линия на чисто расизма и господството и така нататък. Защото Израел е един колониален проект в крайна сметка с така носещ аурата на точно обратното поради Холокоста и така нататък. Но на практика е това. Ни хора отиват от друг континент и заземат земята на местните. Така че... Ти щата, че не е като да не познават този процес. Еми да, да, има го и това. Така че има една такава политическа, военна, идеологическа инерция, която просто много трудно може да се преодолее там. Макар че все пак в САЩ има повече, могат да се чуят гласове против това, макар и по-малко, отколкото в други държави. Кои други държави повече? Ами, например, в Германия е, там нещата са напълно извратени. Там да, е, но там е... Да, там е... Обяснимо е. Ами, то е... Да, те... Много е странно. Тоест, тази вина за Холокоста се е превърнала в нещо също толкова цинично. В смисъл, те са толкова обсебени от тази перформативна вина, че нали, абсолютно са неспособни да приложат някакъв хуманитарно разбиране за нещата. И да, за Германия в момента е напълно нормално. Някакви хора по вълчите медии да обясняват, че призиват свобода за Палестина, само да кажеш Хайл Хитлер и някакви такива безумици. Там изключително зле. В нашия регион също не може да се очаква някакво разбиране и поради други причини. Поради невежество, поради пак расизъм, честно казано. Аз искам само да дошло на няколко неща. Значи, и тя ги знам практически от чунски всичките. Нали? Просто някъде съм чел, за съжаление не мога да посоча източника. Проционизма наистина, когато вече има оционистко движение в неговата младост, буквално на Ноам Чунски. Не чак такива... толкова сарно, да. Ами, да. Доста старе, това става дума за 30-те години. Да, да. Е имало такива хора, които са отивали до Втората световна война, мисля тия земи са собственост на английската корона. И ционистите са ходили там и са се заселвали, просто купували са се земя от палестинците, заселвали са там, изкарвали са по някакъв начин прехраната, просто са се изнасяли съвсем културно и прилично, нали, в тази посока. Сега има някакви терористични такива, нали, организации, имало, които нещо са правили, аз не ги знам подробности, но той обяснява, че е имало и другото, както Филип каза, нали, дали ще го казваме ляво, дясно или там, няма значение, може и мирно да се опиташ да направиш подобно нещо. Обаче след войната, нали, решават там буквално до тогавашните империи, нали, установяват Израел и това, което той беше писал е, че всъщност щатите не са били особено подкрепящи до войната 67-ма година. Може би точно по тия причини, че всъщност те, ако са били достатъчно близки с останалите, нали, там държави в региона, Израел по-скоро не бил като трън в петата, от който могат да очакват само проблеми. Но когато правят войната 67-ма година и когато те виждат, че тая държава също може да се справи срещу всички останали и да ги победи, нали, тогава рязко почват и тия оръжия, те всяка, т.е. тия политики, нали, всяка година на тренинг им пращат. Без значение дали има война в Газа, няма война в Газа и т.н. Щатите имат ангажмент 4 милиарда долара на година под формата на оръжие и директно пристигат в Израел. Нали? Не знам какви други помощи пращат, нали? Но това го има задължително, то е просто част от държавната политика. Примерно как има Американска агенция за разпространение. Да, да, има военна помощ, която да, е... има и военна помощ, над 4 милиарда е под... Нали, така, просто в момента има извънредна. За да помагат по-ефективно да бият. Но да, това е причината, поради която изобщо споменавах СССР и другите. Има не е нещо, което почва веднага. Това е едно нагаждане с реакции и контрареакции на, в контекста на студената война на, например, кой управлява в Египет, нали, или ще е Насър, или така нататък, кой управлява в Иран. Тоест, това положение не започва, което е
с момента веднага след 48 година. Но да, след в крайна сметка вече е установено горе-долу по този начин. Аз искам да се върна. Значи усетих, че от говоренето до тук впечатление ми направиха, Филип, твоите думи, че напоследък, според тебе, на много места по света нещата се решават със сила. Повече отколкото това е било преди няколко десетилетия, ако правилно те разбрах. Даже ти употреби... не беше точно това изречението, но... Айде да питам нещо друго, докато сме на тяната после шега, защото това е големия въпрос, нали? Го оставим за накрая. Аз искам да питам в България какво е отношението към конфликта. И, както казах преди малко, у нас просто няма основа на някакво особено разбиране или солидарност с палестинците, защото е... няма го. Дори по време на студената война да е текла някаква официална пропаганда пропалестинска, това отдавна е забравено или то не е било отчитано и тогава. Хората са... Моя фейсбук балон поне е доста така пропалестински. Нашия фейсбук балон е ясно, че е, но колко хора сме ние. Като цяло има пълна незаинтересованост, има един рефлекс за антимюсюлмански, антиарабски, който си е нестандартни у нас. У нас няма, политически няма структурите и силите, които в някакви западни държави са пропалестински най-малкото. У нас просто не съществуват. У нас няма левица, например, което не че левицата задължително, защото такава, пак нали, имаме Германия и така нататък, но е... Просто няма кой. Няма интерес, няма... Да, той самият ти въпрос, Златко, е малко некоректен, защото той предпоставя наличието на отношение. Моето впечатление е същото. Кар че нали, аз не следя нали, така нещата, както вие, както Филип, но моето впечатление е също. Нали, просто тук е липса отношение. Добре, но аз по някакъв начин останам с впечатлението, сега може да греша, нали? Но останам с впечатлението, че в света тече огромна пропаганда в защита на Израел и също така немалка поне пропаганда в защита на Палестина. Тоест, някъде в световните медии, грубо казано, реално тия тенденции съществуват. Българските медии, ако погледнеш, също като че ли ги има, нали? Смисъл, вземеш така наречени десни медии, нали? Там много често говорят за... Още дед представят израелската гледна точка. То всъщност леви няма. Няма. И обществените и националните медии... Да, той беше тъм въпрос. Защото аз нали гледам Фейсбук балон, аз не фактическия принцип, но мога да е така, да измисля един хипотетичен коментар на което казваше, напълно е възможно според мене при естеството на днешния западен свят един и същи да е източника на основната пропагандна линия и на една вторична за морален упокой. Нали, така че... Това е изключително добро описание на англосаксонските либерални медии. Тоест, дали ще вземеш Guardian или New York Times или някакъв такъв вестник, там може да... Там се публикуват поне в момента нали, чудесни текстове за Палестина, пропалестински, много силни, много човечни, но трябва да ги търсиш, за да ги забележиш. Иначе тези издания като цяло, те са абсолютно в услуга на общата линия, ни не променя, но го има точно. Това морално споколение го има. Да, много добре го описа, впрочем. Има го, но у нас няма дори това. Просто... Липса традиции, може би... За морално упокоение на душа. Не, няма и пропаганда на апарат такъв. Тук нещата просто са чужди. Нали? То липсва вътрешен глас. Така че нали, оттам изобщо не мисля, че може да има мнение тука, което по някакъв начин да е разпознаваемо като наше мнение на хората по тия географски ширини. Тук е размито... Това е друга тема,
Да не навлизаме, да не си изкушаваме. Кажи за големия въпрос. Аз не спомня точно изречението ти какво беше, не можах да го цитирам, но беше въпроса за силата. Даже ти дори не го нарече война, но там да кажем няма смисъл да дълбаваме в момента, защото трябва да се занимаваме да даме определение на това, що е война. Но искам просто да те върна към този въпрос. Можеш ли да го развиеш малко повече това твое наблюдение? Защо смяташ, че напоследък е по-явно нещата се решават на много места по света с сила, повече отколкото това е било няколко десетилетия назад? Вероятно, чисто така статистически човек, като гледа историческите събития и колко жертви са нанесли, няма да изглежда точно така. Но все пак имаше един период, в който поне се търсеше някакво най-общо законово оправдание, санкции от ООН или нещо такова. Докато това нещо изчезна, първи голям удар бяха войните срещу терора. Да, но дори те, макар че бяха напълно в разрез с хартите на ООН и така нататък, все пак търсиха някаква легитимност под формата на коалиция на желаещите. Цялото говорене за тероризъм, Израел говори за тероризъм, но да, до голяма степен злоупотребява с тази инерция. Но имаше, въпреки тези неща, последните няколко години след руската инвазия в Украина, нещата станаха много по-зле. И това на Путин и сцепките всъщност са до голяма степен израз на това, че вече няма нужда от срам, няма нужда от рамка и оправдание. Силата е сила. Него се каза, че не е толкова силен, колкото се мисли, но така или иначе, но пак това го виждаме и в много по-циничен начин в Ердоган, който 18-та година окупира в Рим, прогони 500 000 души и шефът на НАТО каза, Турция има право да се защитава. Значи не е повтори Ердоган, го по-малко шефа на НАТО. Да. Ердоган Солтенберг го каза това. Това, което върши Турция в самата Турция, в Сирия и в Ирак и в Азербайджан, тоест помощта на Азербайджан, което Израел и Турция са на две държави, така казвам. Да, но Израел впрочем е най-големият доставчик на оръжия за Азербайджан заедно с Турция. Това така си говорим за цинизъм и да, просто виждаме как силния може да смачка слабия и го виждаме, може да организира брутално етническо прочистане или брутално изтребление и то напълно с... Дори няма да стане аутсайдер, защото и Ердоган, и Алиев, и Нетаняху, те не са аутсайдери в международната общност. Те идват навсякъде, здрависват се, който има нефт продава. И, нали, не са станали като Путин, не ги гони Хага. Аз не съм убеден, че това е добро определение международната общност, защото да, напоследък май международната общност се повече със сила до Европа. Именно, т.е. дори малкото станала претенция и съдържание изчезна. Да, но това обяснява отговора на въпроса на Яр. Просто големия бабай, който управляваше планетата преди 10-15 години, постепенно почва да се отдръпва пипалата, защото не му стигат силите. И почват и такива локални навдигания, всеки почва да гледа за хапи за себе си колкото може. И в случая и с Израел, и с Турция, и с Азербайджан, дори само заплахата за санкции, подобни на тези, които бяха наложени на Русия, можеше да предотврати тези неща. Но, те явно предпочитат. Така че не е точно изтегляне, то е някакви много дребни сметки, че някакво сътрудничество енергийно и военно, например, с Азербайджан е по-важно от всичко. 100 000... Да, и то не е... Путин направи същото изчисление. Той... Руснаците също оставиха Армения, защото Азербайджан има малко по-важен. Европа изобщо се прави на ударена.
Освен дето Франция има няколко декларации, но ни това, което се случи в Нагорни Карабах, остана без... Мисли, че изобщо някога е било различно. Когато са налагали санкции, примерно, защото за санкции спомена като средство, мислиш ли, че причината е била, че наистина тия личности там, които управляват при щатите, наистина са били загрижени? Не, разбира се, че не винаги е било цинично средство за да е борба с така неприятелски и вражески държави. Най-малкото, защото не са санкционирали никъде Саудитска Арабия, например, и така нататък. Това е... Този цинизъм е ясен, но е... има го като инструмент и дори една по-остра позиция от страна на САЩ през последните години можеше да предотврати някои от нещата, които се случиха. Но не, дали е глупост, дали е слабост, дали е самозабравяне, не знам. Но става по-лошо, по-интензивно. Предвид начина, по който се развиват нещата, по-скоро като слабост ми изглежда, според мен просто предпочитат да не се рискуват, нали, някакви, дето казваш, икономически отношения за сметка на някакви избити хора там. Да, но не знам, като гледаш в перспектива, това може да струва повече. Защото тази безусловна подкрепа за Израел много, изключително много подкопава позицията в целия мюсюлмански арабски свят и в някакви обществени позиции в самите САЩ и страни като Великобритания. Тоест и външно, и вътрешно политически това ще им струва нещо най-вероятно в перспектива. Дори да изключим вероятността за по-голяма война и така нататък. Не, математиката не би трябвало да работи така, т.е. тези хора би трябвало да ги мислят тези неща, да ги имат предвид. И... Аз имам една мисъл, се поражда в мен сега. Ми се иска пак двамата, ако може да коментирате. Аз слушам така и се замислих дали по-скоро това, което наблюдаваме последните няколко десетилетия, не е някакси по-естественото, така, кавички, ако искате, състояние на днешния свят развит, доколкото това е повече състояние на войни и на насилие. Разбира се, конфликтите за сега изглеждат уж все още по-скоро локални, но аз имам чувство, че не знам, ти ще кажеш, Филип, си историк, дали историята, модерната, особено, не се движи на такива периоди, в които има, примерно, концентрация на сила, икономическа и военна и политическа. И когато се достигне до някаква яснота на игровото поле, настава затишие, което на нас, прости учени, се превижда като някакви мирни периоди. Впоследствие, когато има разминаване в хода на икономиките на водещите държави, тогава започва преразместване на силите и това раздвижване първо води до някакво разпадане на тази концентрация на икономическа и политическа и военна власт и съответно се надигат от началото такива локални конфликти. И се случва нещо като опит за ново пренареждане на цялото поле. Ето, разбира се, го има. Не, дори да има такова обяснение, мисълта ми е, че това не е оправдание. Защото специално за това, което, например, това, което наблюдава не само в Израел, но пак да кажа и Турция и Азербайджан, това са ни бесове на държавното величие, на етнонационализма, на расовото превъзходство, ако щеш, което поне на теория има структури и норми, които да го спират.
Това са структурите и нормите, всъщност създавани след Втората световна война. Тази идея, че да, не трябва да има организация на Обединените нации, не трябва да се случи отново геноцид, не трябва да се водят войни по желание, никакво, трябва да има правила за окупацията, за цивилните граждани, всичко това. Всички женевски конвенции и така нататък. И колкото и да са били подминавани или мачкани тези рамки през десетилетията, реално никога да не са работили съвсем, в момента това, което се усеща, е някакси пълен разпад, пълен отказ изобщо. Дори да се правим, че съществува нормата. Да, и, това, да. И, да, и това идва първо. Ние живеем в свят, който много лесно, ама много лесно може да се унищожи, първо заради ядрените оръжия. Това също е фактор след Втората световна война, поне да човечеството да се опита да установи някакви рамки за, като начин за самосъхранение. Това нещо липсва. Второ, да. Съвсем малко хипарски ще прозвучи, но ние се намираме в момент, в който сме докарали планетата до ръба на това да стане необратимо необитаема. И не говорят се някакви неща. Не се имаше поредната конференция COP28, пълно лицемерие на лепица. Нищо не се върши за климата, което и всички останали проблеми, които сме си създали, които съвсем буквално ще ни убият. И някакси всичко това въздушеване идва в един момент, в който определено трябва да правим други неща и да не правим тези. Изглежда самоубийствено. Той расизма е не ли ефект, Филип? Значи, освен че може да бъде припознавана някаква цикличност в историята, според мен има качествени изменения. Ако щеш, когато говорим за Столните войни, там има един продължителен период от модерното време, в което икономическия капитал е бил подвластен на политическия капитал. В момента нещата са обърнати. Тоест има тенденции, които предизвикат някакви качествени изменения в света. Тоест, дори да има някаква повторяемост, нещата търпят някакви изменения по някакъв начин безвъзвратни. И ако е така, може би прогнозите са доста по-страшни, дори ако трябва да ги сравняваме с това, което до тук сме видели като ужаси на войната. Не смея да предполагам нищо, но не мога да видя някаква рационална сила и някаква инерция, която да не са някакво успокоение. И как нашата организация? Да. Нали, съборим за световна революция, планета да успокоява. Тук ще почнем, да. Ми, освен така, тъжно да завършим. Тъжно почнахме. Какво да я кажа, момчета? Тъй ще, докато не направим революцията.